Искра Михайлова, както ви обещахме в началото на предаването, депутат от политическа партия Възраждане. Добър вечер. Добър вечер. Честита нова година. Успех. Дано да се реализират вашите намерения през следващите месеци. Благодаря ви за това, че приехте поканата и преди малко преди да започнем, колегите ме предупредиха, че остават 30 секунди до ефир. Обаче вие пък казахте нещо интересно днес. Решението за запазване на Мариците е въпрос на 30 секунди. Да, така е. Вчера, най-сетне, след няколко месеца опити от страна Възраждане да влезе в пленарна зала нашият проект за решение по отношение на запазването на комплекса Марица-Исток, отварянето на плана на възстановяване и устойчивост, оставането на битовите абонати на регулирания пазар на електроенергия, вече вчера влезе, за съжаление, влезе по единствения начин, който може би беше възможен, като задължителните точки, които парламентарните групи имат право да си внесат. Тоест, ние сами си го внесохме, то не подлежеше на отхвърляне. Не беше внесено от комисията, от председателя на комисията по енергетика, нито от председателя на Народното събрание. В смисъл, то не намираше място в дневния ред 3 месеца това решение. И всъщност успяхме да отворим дебата, но групите в Народното събрание отказаха да удължим времето до изчерпване на точката, т.е. да разгърнем дебата до гласуването. И остана отворено това нещо. И аз казвам 30 секунди, защото едно гласуване, когато нямаш колебания в себе си, отнема 3 секунди, не 30 секунди. Да речем, че съм дала толеранс. Всъщност, решението за запазване на комплекса стои в деловодството на Народното събрание от 27 октомври, беше разгледано на Комисия по енергетика на 9 ноември. Вчера беше в пленарна зала. Следващия път, когато бъде отворен този дебат, и аз се надявам този път да не изчакваме още някакво изключително дълго време, още другата седмица да намери място в дневния ред, можем да го решим за 30 секунди. По този повод вие се опитвате от доста време да отворите и плана за възстановяване и устойчивост, точно за въглищните централи темата. Точно така. Нещо се случи днес, което различно ще си кажем, защото ние много пъти с вас сме коментирали този въпрос и до днес ние стояхме единствени от Възраждане в тази позиция, че можем да направим това, можем да работим по плана, можем да премахнем унищожителните за българската енергетика текстове от този план и днес вече в нашия хор се включи Бойко Борисов. Даде служебният министър-председател също. Включиха се от Продължаваме промяната. Дори са внесли днес друг проект на решение. Аз ще ви задам въпроса. Да? Защо не се включиха, когато вие внесохте това предложение веднага? Защото целта на тези хора и на ГЕРБ, и на Продължаваме промяната, които по същество нямат особена разлика помежду си, в момента не е да запазим комплекса, а да размият темата, да приключи живота на Народното събрание и да нямаме гласуване. 30 секунди. Да. Няма да спра да го повтарям и трябва да стане ясно на всеки българин, че в момента нещо, което можем да решим за 30 секунди, ще наблюдаваме поредният, за съжаление, цирков спектакъл от страна на тези две политически организации, които днес го направиха и в Народното събрание. Вие днес говорихте за тежко политическо лицемерие. Точно това е тежкото политическо лицемерие. Спомняте си преди време, когато в Народното събрание имаше една друга организация, по-скоро сбор от организации, така наречените патриоти, така наречените, как си помпеха електоратите с ДПС. Спомняте си панаирите, които правиха по границите по безумен начин, нещо, което активираше твърди ядра в едната и в другата партия, как си помагаха помежду си тези хора. В момента да ви прилича на нещо това, което правят Продължаваме промяната и ГЕРБ. Те работят в изключително добра симбиоза, подхвърлят си топката, вдигат си я, играят си някаква игра, защото в крайна сметка този план за възстановяване и устойчивост беше изработен от ГЕРБ. Промените, които направиха правителството на Продължаваме промяната и БСП, бяха козметични, но те точно заложиха тези конкретни цифри, които унищожават българската енергетика. Ако правилно съм ви чул днес, когато говорихте, вие обвинихте даже ГЕРБ, че през цялото им управление те са правили опити за закриване на въглищните централи.
те чрез политиките, които провеждаха, водиха така или иначе до този момент, в който тези ангажменти отлагани, в крайна сметка трябваше да бъдат поети. И другите, може би, от неопитност или просто по-бързо... Добре, сега, по-бързо осребриха това, което трябваше да направят. ГЕРБ иска да внесат техен проект. Вие имате. И пак ще останем без проект, може би. Ще видим какво ще стане. Аз няма да спра да се обръщам към тях. Тук с предния ви събеседник говорихте за държавнически позиции. Да. И че такива липсват. Всъщност това е държавническата позиция. Вчера в становището на вносителя, което аз направих от името на нашата парламентарна група, се обърнах към всеки един от тях по-отделно. На всеки дадохме шанс, подадохме ръка и казахме включете се по начина, по който решите. Променете думата, която ни харесвате. Общия смисъл е ясен. Ако някой иска да предложи нещо, като редакционна поправка, може да го направи в зала. Разговарях след това неформално и с колеги от Комисията по енергетика, включително с председателя, да направим, ако трябва, работна група, в която тези редакционни промени да ги изпипаме, за да може в зала да не се допусне грешка и това да го направим. И на следващия ден това, което се случва, е от Продължаваме промяната, дават брифинг, дават го, за съжаление, хора, които са избрани от моя избирателен район, Старозагорски, които би трябвало да се интересуват от това какво се случва с нашия регион, от който и те са избрани. И знаете ли какво има в техния проект на решение? Разсрочване. Само че през съобщението, което са... 26-та трябваше, нали, да бъдат закрити първоначално. Така, разсрочване. Заглавията, които пуснаха през съобщенията си в медиите и това, което излиза като заглавия, то, нали, идва от това как те са оповестили това, което правят. И понеже рядко се отваря автентичния документ и се чете информацията точно от него, ако си спомняте точно това нещо, стане с плана за възстановяване, как се отричаше, че има изобщо такова нещо, включително и от журналисти, то реално си е записано, но трябва да се отвори документа. Ние тук с вас сме го показвали. Това направиха и те. През медиите казаха, ние плана ще спасяваме Марицата, но всъщност в текста на проекта на решение, който внесоха, няма нищо такова. Ама, извинявайте, това днес е тежко политическо лицемерие. Между... Тежко политическо лицемерие. Сен Василев и Станков, мисля, че беше депутата, кой пръв е внесъл предложение? Какво предложение е внесъл? За едва ли не затварянето на електроцентралите в Маришкия басейн. Да, те правят едно и също нещо, аз ви казвам. Те могат да се спорят колкото искат. 12 години ГЕРБ водеше страната ни към ръба на една пропаст, на която я остави, слизайки от власт. На този ръб дойде правителството на Кирил Петков и Корнелия Нинова. И казаха много гордо, нали, той Кирил Петков с неговия добър български език, каза така, ние заварихме България на ръба на пропастта и направихме крачка напред. Те наистина направиха това. И сега от всички нас, които сме останали с чувството за отговорност и сме политици, които имаме това чувство към държавата си, към народа си, оставаме с тежката задача да се справим с последиците от това безобразие, добре, което беше правено с нашата държава. Добре, вие не случайно казахте, че това е едно тежко политическо лицемерие днес. Защо се политизира тази тема? Тя е политическа тема. Няма как да не политизираме темите, които са в... Става въпрос за бъдещето на хиляди хора, които работят там. Така е, и няма как да не бъде политическо решение, защото, например, в програмата на Възраждане е записано като приоритет запазване енергийната независимост на държавата, развиването и ние искаме нови мощности в АЕЦ. Да, ама купуваме ново гориво, да си... не правим мощности. Така, искаме, в нашата програма сме записали, че искаме удължаване живота на централите, работата на рудниците и така нататък, така нататък. Съответно, в програмите на различните политически организации са записани други посоки на действие в всеки един сектор на държавата. Как да не е политическо? Ти, когато си избиран от избирателите си, се избран, за да следваш политическа линия. Съответно, всяка една дискусия, която отваряме в Народното събрание, всеки един от нас трябва да защитава възгледите на избирателите си, така както ги е обещал, когато е бил избиран. За това е политически дебат. Само че тук трябваше да стане така. Единствените, нали, може би, освен нас, понеже ние сме изключително искрени по тази тема и много последователни години наред, ние се борим за това нещо. Не само с думи,
а и на действия, защото едно от нещата, които беше казано днес от БСП, е, че това, което те били изговорили през всичките тези години, никой не го бил обещавал. Да, те го обещаваха, само че правителството, в което Корнелия Нинова, председателя на партията, беше министър, разписа този план. Те бяха част от управлението, което направи плана. И идват днес предизборно да обясняват на избирателите си, а те какво се въобразяват, че тези избиратели не могат да разсъждават, не могат да виждат, не могат да чуват. Мислите ли, че ще бъде така приет онзи момент от вашия план, в който в вашето предложение, в който вие казвате, че трябва да се преразгледат пред до този момент решение във връзка с плана за устойчивост и развитие на централите? Би трябвало. Дали ще имат смелостта да направят такава крачка вашите колеги? Ако успеем да направим така, че това наше предложение да намери повторно място в дневния ред на Народното събрание, защото това беше умишлено недопускано там. Защото когато дойде ред за гласуване, с гласуването си, политическото лицемерие ще бъде разкрито. Защото каквото и да говорят в момента, те очакват да се разпадне Народното събрание, да влезем в избори и те да казват: ама ние помните ли какво казах? Ние щяхме да направим ако това. Ако бяхме останали в парламента, щяхме, имаше, така. Да. Но сега, ако това гласуване дойде, нашата парламентарна група ще направи всичко възможно да разкрием това лицемерие чрез това гласуване, което трябва да се осъществи, тогава да видим как ще посмеят да излъжат за пореден път толкова тежко българските граждани. Обаче много е важно да се разбере кой е допринесъл за застрашаването на енергийния суверенитет на страната ни, защото това е много сериозен въпрос и хората трябва да го знаят. Това е ясен този отговор. То няма колебание в тази посока, кой е допринесъл. Аз ви казах, плана за възстановяване и устойчивост търпя няколко редакции по времето на последното управление на ГЕРБ. Да. Те се стоят налични, всяка една от тях може да бъде разгледана. Там разликата с това, което направиха Продължаваме промяната с БСП, записаха точно кога ще унищожим тецовете си. Записаха и други там един куп неща, които са ужасно пагубни за нас, като например българите да излизат на свободния пазар на електроенергия за бита. Виждате, сега като се коментираше кризата с газа, и хората, които даваха интервюта, казваха: ето това не е като при електроенергията. Тук няма разлика какво плаща бизнеса, потребителя, всеки плаща високата цена. А тук, в България, заради точно този регулиран пазар, българските граждани не усетиха тази тежка криза, която усетиха бизнеса със свободния пазар и с грандиозните цени на електроенергията. Тоест, защото ние можехме да произвеждаме, да обезпечаваме населението си, ние можехме и бизнеса си да обезпечаваме. Един малък технически. Но трябва да има политическа воля за това. Всичко е възможно, господин Колев, да бъде направено за нашата държава. Всичко е възможно. Няма такива неща, като невъзможно било отварянето на планетата. Най-малкото дори има регламент на Европейския съюз, който описва как да стане. Няма, не мога, искам. Има, не искам. Така, има и нещо друго. А ако трябва, ние можем да се лишим от тези пари дори по този план. Няма нужда да се стига до там обаче. Но дори това би било по-добрия вариант, ако не бихме могли да запазим тецовете си. Защото ние в дългосрочен план ще търпим огромно повече щети. От друга страна, ако в един момент на нас, като българска държава, не ни е изгодно каквото и да е, не само един смешен план за възстановяване от COVID, план, който ще управлява нашата държава и енергийната посока на нашата държава. Ние как ще се развиваме суверенно? План за COVID ще ни управлява енергийната стратегия. Представете ли си? Хубавото, защото само лоши неща си казахме до момента, хубавото, което стана с цялото това усилие, което ние от Възраждане направихме да говорим по тази тема, защото ни беше изключително трудно и медийно да излезем по нея, освен при вас. Аз никъде друга не съм нямала възможността толкова надълго, нашироко да обясня, да имам възможността да обясня на българските граждани какъв е точно конкретния проблем. Сега, благодарение на това, че вчера вече влезе в пленарна зала това наше решение, този проект за решение. Кога ще продължи гледането обаче? Накарахме, продължаваме промяната да говорят. Съответно, те се къпят в медиен комфорт и темата излиза още повече. Накарахме ГЕРБ, накарахме Бойко Борисов да го коментира. Да. И служебният министър-председател.
Той днес... Днес да... той коментира вече това. И тук аз ще припомня още нещо, което от Възраждане направихме, и питам тук къде е президента обаче. Ние още преди Нова година внесохме искане към него за свикване на консултативен съвет за национална сигурност. Точно в частта енергетика. Посочихме страници с аргументи. Защо? Какво? Няма никой. Вие нещо да сте чули, защото аз нищо не съм чула. Добре, имам един въпрос, който е свързан пак с тази тема. Вие, когато подготвяхте тези промени за плана за възстановяване и устойчивост, срещахте ли се с синдикатите, с хората, които работят там? Консултирахте ли всичко това с тях? Консултирахме го с юристи, първоначално. Да. Изготвихме проекта, отворихме дебата, срещахме се с синдикални представители на всички синдикати. Участвали сме, те са идвали по наша покана за разговор, ние сме ходили по тяхна покана, заедно с други политически организации на разговор. Сега в края на миналата година имаше и работна група по консултативния съвет за Европейската зелена сделка към Пеканов, което беше също такъв форум за дебат. Говорихме и с колеги политици от другите парламентарно представени партии, с които коментирахме. И пак ви казвам, всичко това, което в момента има налично, минало е всички процедури и остават едни 30 секунди просто да бъде гласувано, всяка една точка, всяка една дума подлежи на редакционна промяна. А ако някой има забележка към текстовете, може да направи това в зала и да подкрепи това. Ние сме готови да подкрепим някаква промяна, която не изменя смисъл. За да се стигне до днешното изявление на Донев, че параметрите, някои от параметрите в плана за възстановяване не са добри за нас. Той точно така каза. Те са унищожителни за нас. Те са унищожителни за България, защото преди две седмици беше станало доста студено. ТЕЦ-овете произвеждаха 52% от микса. Тогава. Към онзи ден аз просто го проверих заради температурата. 52% от микса. Ние искаме да кажем, ние нямаме нужда от това, защото сме изключително лоялни партньори в един съюз, който не се интересува от нашата държава. Кога очаквате да продължи обсъждането и дебата? Аз очаквам опити от страна на всички изобщо да не продължи. За съжаление, трябва да отговоря искрено и казвам това. За съжаление казвам това. Ние от своя страна, от Възраждане, ще направим всичко възможно това да не бъде така. Добре, ще следим. Обаче, имаме и още един въпрос. Как вървят нещата с подготовката за референдума, тъй като господин лидера на вашата партия, той пък не обича господин Костадинов да употребяваме тази дума. Председателя на Възраждане каза, че стартирате вече подписката за референдума. В началото на другата седмица ще обявим всички подробности по организацията, ще има отговорници по региони. Готови сме, хората ни са готови. Ние имаме актив, активът ни е мотивиран. Убедени ли сте, че ще съберете необходимите 400 000 подписа? Не трябва ли в парламента вече да се направи така, че да се коригират тези цифри? Държавата намалява, ние оставаме с тази огромна цифра за референдум. В 47-то Народно събрание имаше една политическа организация, която стана политическа организация благодарение на лозунгите си по отношение на промените в закона за референдумите. Да. Единствената политическа организация, която внесе законопроект такъв, беше Възраждане. В 48-то Народно събрание ние отново внесохме този законопроект. Но той също не намери място в зала. Той не е толкова важен, колкото различни други събития, които занимават евроатлантическата група, да не използвам друга дума, в Народното събрание. Ние от Възраждане работим в тази посока, изработени са текстовете, тези цифри там са променени. Ние вярваме, че българите са достатъчно адекватни хора, ангажирани заради трудния живот, който живеем. Нашия народ е ангажиран с решенията, които се взимат. Просто не вярва на политиците, затова не гласува. Но това не означава, че не може да има позиция подадена тема, която касае собствения му джоб. Например, както е в случая с еврото. Виждате какво се случва в Хърватия. Да, точно така, това. Ценови шок. Така че аз смятам, така бяха заглавията, че няма да имаме проблем да съберем тази бройка
подписи. Напротив, смятам, че ще получим огромна подкрепа от сънародниците си в тази посока. Вие имахте и други законопроекти за чистотата на българския език. Какво стана с него? Предвижвате ли го? Ние всичко сме предвижили. Ние сме предвижили всичко, което зависи от нас. Само, че в момента мнозинството, което решава дневния ред на обществото, е друго. И тук може би е времето да кажем, че изборите са на вратата ни буквално. И всеки един българин път ще реши какъв ще бъде дневния ред на обществото след няколко месеца. Дали продължава да е този или някакъв друг. След като са на вратата ни, защо не отворим да влязат изборите? Ами непрекъснато се правят опити за съставяне на някакви коалиции, за връчване на мандати. Ако я караме така, както казах преди малко в предаването, президента може да се изкара със служебни правителства целия мандат негов. Защото в момента тече една изключително добре организирана работа в Народното събрание по отношение на всички законопроекти, които са свързани с плана за възстановяване и устойчивост. Да. Бърза се, там няколко неща се случиха. Помощта за Украина, еврото, забързване на процедурите, плана за възстановяване и устойчивост. Всичко най-пагубно за държавата ни в момента на такива бързи обороти тече и докато се карат и бият по коларите въпросните организации, политически, гласуват в абсолютна симбиоза едни с други. БСП са единствените, които те, нали, те са с тежко лицемерие, с някакви ментални проблеми, така, като политическа организация имат някакви ментални проблеми, защото правят щети, докато са управлявали, които след това си правят кампанията върху тях, защото трябва да ги променят тези неща, понеже са много лоши. Те разписват един план, който унищожава българската енергетика и после казват, ма ние трябва да се борим да запазваме това нещо, което те разписват. И така нататък имат много такива примери, които за тях биха могли да бъдат. Бившата социалистическа партия. Искане за промени в закона за националната сигурност, мисля. Аз пак ви казвам, господин Колев, ние сме внесли и в миналото Народно събрание, въпреки че бяхме 13 човека, бяхме една от най-продуктивните групи в тази посока. Въпросът е, че ние все още нямаме възможността да определяме дневния ред. Дневния ред не на Народното събрание, а на обществото. Го определите дневния ред, трябва да спечелите избори с мнозинство, да. Точно така. Трябва да спечелим избори с мнозинство и затова ние ще разчитаме на българските граждани да ни помогне, защото дневния ред на Народното събрание не е дневния ред на българските граждани. Това, което интересува хората и проблемите на хората, не стигат до там. Там е пълно с уж народни представители, които обаче не познават собствения си народ, проблемите му. И се е случвало дори когато коментираме енергийната бедност в толкова много домакинства да има смехове от групите на Демократична България, които те смятат, че няма такова нещо. Вие знаете един народен представител, само това ще кажа, какво беше казал по адрес на бедните. Така, как се беше изразил, да ни споменаваме. Да не го коментираме, защото... Но и още нещо искам да ви помоля за кратък коментар, тъй като и времето ни изтича. Да. Започнаха да се появяват така идеи за повишаване прага за влизане в парламента. Вие какво мислите по този въпрос? Мисля, че дали ще повишим прага, по-скоро ще наруши демокрацията. Сега 4% е един праг, който нито е много малък, нито е много голям. Има съседни страни до нас, които са с различен праг. Има по-нисък праг в съседна страна. Да, до нас съвсем. Мисля, че Гърция е 3%. Това са пак отново излишни теми, които ще отклоняват темите от истинските теми, които са проблемните теми. Прага за влизане ли трябва да говорим или трябва да говорим как да се спасим държавата? Второто е по-важно. Днес как гласувахте за доклада за Gemcorp? Подкрепих доклада, подкрепихме го, нашата група, защото там имаше скандални обстоятелства около този доклад. Да. Също там излезе и нещо друго, че Мариците, така наречените, нали, Маришкия басейн е бил обект на интереси и там. И там. Случват се неща, които са започнати и в момента продължават да се случват, но ние от Възраждане наблюдаваме много остро и сме много решителни, че няма да се откажем изобщо от тази тема, каквото и да правят останалите партии, за да унищожат тази част от нашата енергетика.
Много ви благодаря, госпожо Михайлова. Искра Михайлова, депутат от Политическа партия Възраждане в 48-я парламент. Сега е време за реклама.